Така че, сега ще се дъгнем ранко, ще дълго да ще почиваме. Нека продължи друг вариант, друг път са ходили, дойха се пребърва с това, защото има много време, но тук. Утре пак ще минаваме по това маршрут, така че ще добра се пътим. Е, това е козата стена, там където са желаваните също. Това е биловската локва. Там, като чашката, като минимум, там вече се вижда хижата.